Продължаваме темата. Четирите международни летища София, Пловдив, Варна и Бургас са готови от полунощ на 31 март да работят като част от Шенгенското пространство за свободно движение. На летище Пловдив вече са направили нужните промени, за да посрещат пътници по новите правила. Какви са те обаче, ще ни разкаже сега в детайли Илиян Велков. Илиян, здравей! Здравей, Лора. Аз намирам на летище Пловдив. 230 000 души, толкова преминават от тук годишно. А на последните няколко дни, през последните няколко дни, тук бяха направени различни промени. Каква е разликата и какво е новото? Въпрос към директора на летището, Дойчин Ангелов. Здравейте. Здравейте. Новото е разделяне на потоците на пристигащи. Шенген и не Шенген. Разделянето започва още от слизането от самолета. Нека да покажем къде е паркира самолета в случая, за да провървим заедно пътя на пристигащите от държавите Шенген и тези, които не са Шенген. Ето пътеката, която се вижда. Там паркира самолета, да кажем, който е от Шенген. Пътниците, които слизат, има маркировка, по която е указано как да стигнат до гейта, който е за пътници от Шенген. Нека заедно да извървим пътя. Ето тази е пътеката на пътниците, които идват от държавите членки на Шенгенското пространство и те влизат в помещението от среща, което е ново, нали така? Просто разделено е едно предишно пространство, което е било общо. Практически от тук насетне няма как да се смесват, ако има два различни потока. И входа за Шенген вече няма проверка на документи, на паспорти. Сега отиваме към пространството, където пристигат пътниците, които не са от Шенген, от държавите, които не са членки на Шенгенското пространство. Какво случва с тях? На практика, тук е всичко, което се случваше и преди да влезем в Шенгенското пространство. Пътниците, влизайки тук, се насочват към гишетата за паспортен контрол. Това ще продължи и сега да се случва, нали така? Тук след малко чакате също следващия полет да пристигне. Да, днеска ще имаме полет около обяд, към 12 нещо кацане и пътниците ще минат по този път за проверка на документи. Има ли опасност някой, който пристига от държава, която не е член на Шенген, да не бъде проверен и да влезе в другото помещение, където няма да има на практика паспортни проверки? Практически няма такава опасност, тъй като виждаме, пространството е разделено, както и потока от пътници, също още при слизането от самолета е разделен и е насочван към един от двата гейта, зависи дали е Шенген или не Шенген. А какви са разликите, когато се пътува с дете? Разликата е тази, че както досега се изискваше за декларации, нотариално заверени от другия родител, когато детето е придружавано само от един родител. Сега за пътниците, които са от Шенгенското пространство, такава декларация няма да бъде необходима. Тоест, те се влизат нормално и свободно, без нужда да предоставят такава декларация. Да ни кажете също, тук на седмица пристигат 12 полета от Лондон, Белфаст, Манчестър и така нататък. Очаква ли се откриването на нови дестинации на Пловдивското летище? Разбира се, ние напоследък и не само напоследък, публично споделяме какво се случва, по кои направления работим. Очакваме в рамките на половин до една година да тръгнат и нови дестинации до летище Пловдив. Мога да кажа, че за няколко от тях преговорите са много напреднали. Разговаряме с авиокомпаниите, за да финализираме с договори. И когато това се случи, тогава ще можем да ги оповестяваме. Има ли интерес от авиокомпаниите да летят до Пловдив? Има голям интерес. Той е предизвикан от това, че дестинациите, които имаме към момента, са свързани с много високо затоварване на самите самолети. Тоест, ние вече отдавна имаме статистика, доказателство и това прави сравнително по-лесно да се разговаря с авиокомпаниите, да бъдат убеждавани, че няма да летат без пътници, с празни самолети. Как се убеждават авиокомпаниите? Авиокомпаниите се убеждават, това е едното, което казах, те трябва да имат някаква гаранция, че ще има пътникопоток, но едно от нещата, които се превръща в почти вече повсеместен принцип на авиокомпаниите, искат определени стимули,
да кажем, че това са финансови средства, с които те искат да промотират нови дестинации. И авиолинии. Видяхте как се случва влизането на хората, които ще идват от страните членки на Шенгенското пространство и тези, които ще подлежат на паспортен контрол. Първите полети, които ще бъдат посрещнати по новите правила, ще бъдат в неделя. Благодарим ти много за тази информация. Илиян Велков от летище Пловдив. Сега, уважаеми